Уважаеми колеги, моля заемете местата си. Моля режим на регистрация. Прекратете регистрацията. Регистрирани са... Моля покачайте резултата по групи. Регистрирани са 112 народни представители. Уважаеми колеги, отново не можем да съберем необходимия кворум. Явно е важно да бъде гласуван вот на недоверие на правителството, но не и Народното събрание да продължи нормалния си ход на работа. Съжаление, днес очевидно отново няма да можем да работим. Желая ви хубав ден, колеги.